Новите депутати се събират в старата сграда на 15 април. Президентът издаде указ за свикване на 45-я парламент. Как се нарежда парламентарният пъзел? Отговорът след малко. И още в посвета и у нас. Кога ще има решение за ваксината на AstraZeneca у нас и какви са вариантите? Вариантите са два. Или ваксината на Pfizer, или ваксината на Moderna. Няма трети вариант до момента, докато нямаме официална позиция на ЕМА за Janssen. Заради изборите България договорила с Брюксел отсрочка за представянето на плана за възстановяване и устойчивост за 12 милиарда лева, съобщи за БНТ вице-премьерът Томислав Дончев. Проверки на погребалните агенции в Пловдив заради съмнения за спекулативни цени. До 2400 лева стигна цената на погребение в града. Нидерландски туристи замениха домашната карантина с доброволно отшелничество на остров Родос. Това е вариант за възраждане на туризма, особено когато всичко останало е затворено. Вие сте с централните новини по света и у нас. Аз съм Марина Матева. Добър вечер. Във вторник, 13 април. Здравейте, аз съм Даниил Михайлов. Първото заседание на 45-то Народно събрание ще е в четвъртък, 15 април от 9 часа. Тържествената церемония ще бъде в старата сграда на парламент. Президентът Румен Радев подписа указ за свикването на Народното събрание. По-рано днес Държавен вестник обнародва решението на ЦИК за съставане на 45-я парламент. Представители на партиите се събраха на неформална среща днес, за да уточнят къде и как да протече церемонията. Всичко по темата от Деси Маркова сега. Добър вечер, Деси. Добър вечер. Народните представители от 45-то Народно събрание ще се закълнат този път в старата сграда на парламента, която е построена още 1885 година за парламент и служи като такава до миналото лято 2020 година, докато депутатите не се преместиха в ремонтираната сграда на партийния дом. Какво ще се случи на 15 април? В 9 часа президентът би трябвало да направи обръщение към нацията и новите народни представители. Такова ще направи и по правилник най-възрастният представител на парламента, който в този парламент е депутатът Мика Зайкова, 79 годишен финансист-анализатор от партията на Слави Трифонов. След това депутатите трябва да се закълнят и да пристъпят към избор на председател на парламента и на заместник-председатели. Да, днес партиите за първи път, представители на партиите за първи път се събраха неформално. Твърдят, че не са обсъждали кандидатури за председател. Чуйте повече в репортажа, който направихме с Вера Александрова. Настояването тържественото заседание да се проведе в старата сграда на Народното събрание на втората политическа сила Има такъв народ. Освен това, искат след това народните представители да продължат работата си в сградата с девиза Съединението прави силата. Ние смятаме, че Народното събрание трябва да се бъде в сградата на истинското Народно събрание, а не в партийния комунистически дом. Стана ли дума за избора на председател на парламента? Не. Вие имате ваша кандидатура, която одобряват за сега. Когато първо ние не сме обявили коя е нашата кандидатура, явно знаете повече от мене. Явно знаете повече от мен, щом знаете от мен, коментирайте, аз някакво да кажа. Как ли господин Трифонов, добре ли е? Да, добре е, възстановява се. От БСП са съгласни първото заседание да е в старата сграда, но те първо ще обсъждат дали депутатите да работят там и в бъдеще. След срещата не пожелаха да коментират кои ще са техните предложения за заместник-председател на парламента. Първо трябва да се закълнем като народни представители и тогава може да правим всякакви други предложения. На кого сте се спряли като партийна формация за ваш заместник? Тези въпроси в четвъртък ще разберете. Сега отиваме на парламентарна група. Не, отиваме на парламентарна група, където ще обсъдим този въпрос. Малко по-късно стана ясно, че все пак Вигенин отново ще е заместник-председател от групата на БСП, а Корнелия Нинова ще е председател на групата им. От ДПС бяха лаконични в коментара си за сградата и зам-председател. Взе се решение толкова. А вие одобрявате ли го? Да, ние гласувахме за. А имате ли вече заместник-председател за Народното събрание? Не.
От Демократична България твърдят, че са взели само организационни решения за първото заседание. Всичко ще бъде организирано адекватно, така че 45-то Народно събрание да започне да работи възможно най-скоро, в първия ден, с уточнен дневен ред, така че на 15-ти ще видите. Според Изправи се мутри вън, няма пречка за провеждане на заседание в старата сграда, в която техниката е извадена. Ще ли да гласуват с ръка? ГЕРБ загубиха първото гласуване. Първото заседание ще бъде в сградата на Народното събрание с надпис Съединението прави силата. Това е знак. От ГЕРБ не коментираха след срещата. По-късно в предаването още от деня вицепремиерът Дончев беше лаконичен. Вероятно символно има значение. Едната сграда е историческа, другата е доста по-практична. Майя Манолова казва, ето това е първата загуба на ГЕРБ. Ние вероятно ще победим и заседанието ще бъде в тази сграда. Поздравяваме с грандиозната политическа победа. Надяваме се в парламентарната си дейност да има и други идеи. Неизвестните до 15 април остават. Какво предстои от тук нататък? От как започне да работи Народното събрание? Този парламент вече е на ход президента, т.е. може да се завърти така наречената политическа рулетка с връчването на мандатите. Той по конституция обаче няма срок кога да направи това и кога да връчи първия мандат. Всеки мандат носител има 7 дни, за да реши ще направи ли кабинет или ще върне веднага мандата. Предстои. Все още имаме наистина много неизвестни какво ще се случи в българския политически живот. Така е, благодарим ти, Деси Маркова, за първото заседание на новото Народно събрание. Премиерът и председател на ГЕРБ Бойко Борисов разговаря по телефона с председателя на Европейската народна партия Антонио Лопес. Лопес го е поздравил за изборните резултати. Борисов пък е изразил съжаление, че, цитирам, сестринска партия на път да вкара във властта социалисти и популисти ще оформи безпринципно обединение. Лидерът на СДС Румен Христов поиска движение България на гражданите да бъде изключено от Европейската народна партия, тъй като се е присъединил към коалицията Изправи се мутри вън на Майя Манолова. По думите на председателя на ДБГ Димитър Делчев пред БНТ, това е опит партията му да бъде натисната да подкрепи кабинет на ГЕРБ, за да бъде избегнато служебно правителство. Според него именно ГЕРБ и СДС имат проблем с евроатлантическите и демократични ценности. България на гражданите беше една от трите партии, които дадоха регистрацията си на коалицията на Манолова за изборите. БНТ ще има специално студио за деня на първото тържествено заседание на новото Народно събрание. Предаването 45-ият парламент, формулата на властта, ще започне в 8:30. Ще ви покажем цялата тържествена церемония по откриването и клетвата на новите депутати. Ще чуете най-интересните анализи и коментари от нашите гости. Водещ ще бъде Поли Златарева. Политическата криза и евентуални нови избори са най-лошият сценарий за българската икономика, твърдят работодатели, анализатори и експерти. Според тях най-важната задача пред бъдещото правителство е представяне в Брюксел на преработения план за възстановяване и устойчивост с ресурс от 12 милиарда лева. Вицепремиерът Томислав Дончев заяви за По света и у нас, че вече е договорен по-гъвкав срок с Европейската комисия, за да може новото правителство да прецени дали ще прави промени по плана преди да го внесе. Още от Николай Минков. Близо 1 милиард лева българските фирми ще могат да ползват директно от плана за възстановяване и устойчивост. До края на април преработения му вариант трябва да бъде внесен в Брюксел. Ако това не се случи, наистина ще има огромно забавяне по получаването на тези средства, което ще бави и българската икономика и възстановяването от кризата. Преминаването към зелена енергия заема водещо място в плана за възстановяване с заложен ресурс от близо 2 милиарда лева. Спешно изготвяне на нова енергийна стратегия за преминаване от въглишна електроенергия към зелена е най-важната задача пред новото правителство, твърдят експерти от бранша. Ние трябва да знаем ние как ще посрещаме понятието чиста енергия и зелена сделка. Половината енергия, която харчим всичките, е произведена от въглища. Основната част, която трябва да предприеме държавата, да вземе решение ясно как утре да започне да строи ядрена централа, която да е 100% държавна. Икономистите също са обезпокоени от политическа нестабилност и блокиране на плана за възстановяване за неопределено време. С тази политическа ситуация, с това забавяне, което неминуемо ще се случи, за съжаление отново ще сме на опашката по това да действаме проактивно,
И ще се озовем в ситуация, в която другите страни вече ще са започнали да работят по този план. Та ние тогава ще започнем те първа да се събуждаме. Изправени сме в момента пред политическа криза, мога да кажа спокойно, в която ще рефлектира и върху административния апарат, който пък всъщност оперираше с тези програми. Вицепремиерът Томислав Дончев обясни за посвета у нас, че заради изборите е договорена отсрочка в крайната дата за представянето на плана, който е готов на 97%. Вече сме провели разговори с Европейската комисия, експертите там са в състояние да проявят известна гъвкавост и да се съобразят с волята на новото правителство, ако то иска да преработва плана или да пише нов план. Редно е тези, които ще сформират правителство, да имат шанс да изразят волята си или изпращайки плана, така както е разработен последните 8 месеца, или преработвайки го. Дончев обаче предупреди, че всяка промяна ще води до забавене. Някои от процедурите, свързани с подготовката, говоря за отделни процедури, отнемат месец, два или три. И всички, които имат амбиции в тази посока, нека знаят, че този процес по дефиниция не е особено бърз и няма как да бъде бърз. Освен това всичко, всяка стъпка, периодично се съгласува с Европейската комисия. Пред БНР председателят на Европейската комисия Валдис Домбровскис потвърди, че 30 април е само индикативен краен срок и България няма да изгуби нищо, ако не го спази. Той обаче обясни, че колкото по-бързо бъде представен плана, толкова по-бързо Брюксел ще одобри парите за страната ни. Два дни преди свикването на новия парламент, ясно е, големите въпроси и големите неизвестни остават. Как се търсят компромиси и се решават сложни политически ситуации, това ще коментират опитни политици в студиото на референдум. Още ще разберем сега от Добрина Чешмеджиева. Добър вечер! Добър вечер. Големият въпрос, по който ще търсим общественото мнение тази вечер с допитване на живо в нашето предаване е кое е по-добре за страната ни, да се състави правителство или да се мисли за нови избори. В студиото, както каза и ти, събираме политически фигури, които в различни и сложни моменти от най-новата ни история са участвали в взимането на решения и в воденето на преговори. Тук ще бъдат президентът в периода 2012-2017 година Росен Плевнелиев, Янаки Стоилов, депутат в 7 парламента, заместник-председател на 43-тото Народно събрание. Асен Агов, депутат в 5 парламента, заместник-председател на 39-тото Народно събрание. И Владимир Дончев, депутат в 2 парламента, който беше и заместник-председател на парламентарната група на НДСВ. Референдум започва в 21. Бъдете с нас. Добрина Чешмеджиева, за предаването референдум благодарим ти. Другата голяма тема COVID-19 и вакцинацията. Как ще се процедира с вакцината на AstraZeneca у нас? Марина. Очаква се становище на експертните съвети до края на седмицата. Според доцент Михаил Колийски от представителството на СЗО в България е задължително поставянето на втората доза от същата ваксина, за да има пълна защита. По темата работи Цанка Николова. Добър вечер! Здравейте! Здравните власти увериха, че хората, които искат да си поставят втора доза от препарата на AstraZeneca, ще могат да го направят, а за тези, които не искат, ще се вземе решение с коя от наличните у нас ваксини да бъде заменена. За жените под 60 години, които решат да се ваксинират с AstraZeneca, лекарите напомнят, че трябва да се подхожда с повишено внимание. У нас поставена първа доза от този препарат имат около 47 000 жени. Здравният министър уточни, че ваксината на AstraZeneca ще бъде изтеглена само ако няма никакъв интерес към нея и успокои хората. Ангелов отбеляза и тенденция за спад на новозаболели в почти всички области на страната. Иначе по-рано днес към регионалните здравни инспекции бяха разпределени над 8000 дози ремдесивир, а в склада на Булбио има около 15 000 дози. Според здравните власти, днешната доставка ще задоволи всички потребности в страната. Вижте още в репортажа. Два варианта за бъдещето на AstraZeneca обсъждат у нас. Всички хора, които искат да си поставят втора доза, да го направят, тъй като от медицинска гледна точка тя е ефикасна, препоръча здравният министър. А за тези, които не искат, ще се вземе решение с коя от наличните у нас да бъде заменена. Вариантите са два. Или ваксината на Pfizer, или ваксината на Moderna. Няма трети вариант до момента, докато нямаме официална позиция на ЕМА за Janssen. Това, което направиха държавите, много пъти съм го казал и пред вас, големи европейски държави взеха такова решение. Нашите експерти в момента продължават да мислят по въпроса и до края на седмицата очакваме експертно становище как да процедираме. Ще се доверя изцяло на волята на експертите.
Смесването на различни видове ваксини е напълно недопустимо, смятат от Световната здравна организация. Към момента няма клинични доказателства, че това ще предпази човек ефективно. Цялата тази дискусия около ваксината на AstraZeneca ми се струва по-скоро политическа или по някакъв начин повлияна от други фактори, защото това е една ваксина, която е доказала ефективността си. И това, че се обсъжда даже едва ли не оттеглянето на ваксината в България за нас е неразбираемо. Според професор Мариана Мурджева, дори AstraZeneca да бъде изтеглена, няма да останат неимунизирани хората с първа игла. По думите и вариант е втората доза да бъде РНК ваксина. Един от механизмите, който обяснява тромбозите, е свързан точно с този аденовирус на шимпанзе, за който се счита, че може да агрегира тромбоцитите и да предизвиква тромбозата с последващата тромбоцитопения, намаление на тромбоцитния брой в кръвта. Така че може би една друга платформа, каквато се явяват информационните РНК ваксини, би била добра стратегия за имунизация с втората игла. Според професор Мурджева е вероятно до края на годината да имаме изграден колективен имунитет, но при условие, че вакцинационният процес върви добре, има налични ваксини и добра организация. И ако при AstraZeneca интересът намалява, то позвъняванията за РНК ваксини към личните лекари не спират. На всеки един човек, който слуша всичките те възможни връзки, възможни усложнения, нормално да си зададе въпроса дали точно с тази ваксина би трябвало да се вакцинира. И е напълно разбираемо тяхното искане да се вакцинират с нещо, срещу което няма толкова приказки. Въпреки всичко обаче, доктор Николова, има и пациенти, които държат да се вакцинират с AstraZeneca. Според нея, имунизациите трябва да се правят от хора, които познават пациентите си, а именно от личните лекари. Колкото до вакцинираните у нас, за последното денонощие са поставени 7330 ваксини, с което общият брой на хората, получили първа доза, достига близо 580 000. И към картината на разпространение на COVID-19 у нас, 3122 са регистрираните нови случая на коронавирус за последното денонощие, при направени над 17 400 теста, или 18% от всички проби са положителни. Само за сравнение, вчера новите случаи бяха 462. За последното денонощие излекуваните у нас са над 3000, а броят на починалите е необичайно висок – 201. Благодаря ти, Цанка Николова, за вакцинационния план у нас и бъдещето на AstraZeneca. Съединените щати временно спират употребата на ваксината на Джонсон и Джонсон. Причината – 6 случая на тромбози след имунизация с препарат. Всички получили страничната реакция са жени на възраст между 18 и 48 години. Според вестник New York Times, една от тях е починала, а друга е настанена в болница. Американската агенция по храните и лекарствата за сега не забранява употребата на ваксината на Янсен, но е издала препоръка временно тя да не се прилага. От Джонсон и Джонсон съобщиха, че ще забавят доставките си в Европа, докато ситуацията с тяхната векторна ваксина се изясни. Полиция и инспектори от РЗИ и Пловдив влязоха в траурни агенции в града. Извънредната проверка, според директора на полицията в Пловдив, е провокирана от повишените цени на траурните услуги през последните месеци, особено когато става въпрос за починали хора с диагноза COVID-19. Още по темата от Мариела Хубинова. Здравей! Здравейте! Основната цел на проверките е да се установи има ли спекула при формирането на цените на погребалните услуги през последните месеци или пък за поскъпването си има обективни причини. Това ни обясни директорът на полицията в Пловдив, старши комисар Юрган Рогачев. Той отказа обаче подробности за акцията, като уточни, че ако бъдат установени нарушения, данните ще бъдат предадени веднага на прокуратурата. От своя страна, погребалните агенции също отказаха да коментират пред камерата ни днешната акция. Обясниха само, че работят с фиксирани цени и услугите, които предлагат, са се повишили заради изискването починали с коронавирус да бъдат погребани в специални ковчези. Вижте още. Полицаи, инспектори от РЗИ и НАП влязоха в близо 20 частни погребални агенции в Пловдив. На място се преглеждат сертификатите за работа на фирмите, всичките им финансови документи, включително и касовите бележки, които издават. Проверява се и дали се спазват противоепидемичните мерки. Според представители на погребалните агенции, именно изискванията за погребение на починали с коронавирус са довели до поскъпване на услугите им.
преди година го каза, че ще има увеличение. Трябва да се погребат в масивен дървен ковчег с метална вана и да бъде поставено в санитарен плик. Август министъра направи една заповед нова на здравеопазването, която отмени задължението да бъде по наредбата с масивен дървен ковчег. Но запази изискването да има метална вана вътре. Само металният ковчег струва между 600 и 700 лева, показа наша справка. Но според Здравното министерство, изискването за употребата му е отпаднало още в края на август и починалите с COVID могат да бъдат погребвани в нормални ковчези, дъното на които да бъде покрито с търготини и прахообразен биоцид. Към момента цените на погребенията в Пловдив варират около 1000 лева. Сумата може да се удвои, ако клиентите добавят допълнителни услуги по тяхно желание, обясниха от агенциите. От общинското предприятие траурни дейности, които не са обект на днешната проверка, уточниха, че в последните месеци се увеличават случаите, в които роднините избират починалите им близки да бъдат кремирани. Кремацията не изисква такъв ковчег, който да бъде с ламарина отвътре обкован. Цената на кремацията пак горе-долу е с един обикновен ковчег около 5-600 лева. По данни на траурните агенции в Пловдив, погребенията в региона за последната година са се увеличили с близо 20%. През миналата година има увеличение на смъртността във всички области. Най-голяма е във Видин, а най-малка в Бургас. При мъжете е по-висока, отколкото при жените, показват данните на НСИ. 16652 души повече са починали през миналата година спрямо предходната. Общо броят им за 2020 е 124735, а коефициентът на общата смъртност е 18%. А близо 200 000 души са се преместили да живеят на друго място миналата година, сочат данните на статистиката. Половината от тях са се преселили от големия град на село и една от основните причини за това е пандемията. В следващия репортаж ще ви срещнем с семейства от селата край София и Пловдив, които не само са се преместили на село, но и са изнесли бизнеса си там. За малко повече от година населението на община Родопи се е увеличило с 2700 души. Повечето идват от големия град и предпочитат живота в къща на село. Не случайно за миналата година тук са издадени над 700 разрешения за строеж. От началото на пандемията семейство Куликови са се преместили от София на вилата си в пловдивското село Белащица и повече не желаят да се върнат в големия град. Тук работят онлайн и планират да се регистрират в селото, за да може детето им да посещава детската градина. Миналата година при локдауна март месец, София в апартамента, както се сещате, не е най-удобното място, с малко дете сме. Искам детето да си почне нормална детска градина. В София няма места и няма шанс да се случи скоро. Гледаме домати, краставици и си движим съответно и нашите неща. В началото може би ни липсваше малко тази шумотевица и суматоха, но в момента не искаме и така и да чуем за голям град. Подобна е ситуацията и в община Елин Пелин, където все повече столичани купуват имоти. В софийското село Лесново за последната година над 60 семейства са закупили терен за строеж или къща. Повечето семейства строят нови къщи. Има много малко са тя, където са ремонтирани и се живее в тях. Повечето от преселилите се семейства не само живеят на село, но тук са изнесли и бизнеса си. Такъв е случаят с стоматолога Димо Димов от село Гара Елин Пелин. Даже мислим да разширяваме, тъй като работа не е толкова много, че не може да смогнем да вземем още колеги, които предпочитат този вариант на живот и работа. На село? Да. Новата ни колежка, например, е българка от Македония, която премествайки се тук и хареса и зачерта варианта София директно, намери си къща под найем и си живее тук. По данни на НСИ, половината от преселилите се у нас семейства са напуснали града, за да живеят на село. От село в град са се преместили едва 15%. И още малко статистика. Проучване на Gallup International показва, че близо 30% от българите са преоткрили България като добро място за почивка. Все пак в последната година 1,4 милиона души са отложили почивка в България, а 1,2 хиляди в чужбина. Проучването е проведено сред 1000 души в периода 18-24 март, а заедно с туристическия бранш. Заради COVID-19 мнозина вече споделят интерес към места за почивка с по-малко хора. 63% твърдят, че с идването на коронавируса са започнали да избягват многолюдните места.
34% все пак не изпитват такива притеснения. 73% пък биха предпочели пътуване за почивка само с кола. 26% няма такъв проблем. В тази ситуация едва ли само COVID е решаващ фактор, но явно е, че по-изолираните форми на туризъм стават и по-предпочитани. Все още българите са разделени по отношение на идеята за така наречените вакцинационни паспорти или зелени сертификати. 50% по-скоро са съгласни, 43% са против. Авиокомпаниите ще могат да проверят зелените вакцинационни паспорти при чекиране, преди пътниците да се качат в самолет. Това каза днес еврокомисарят по правосъдие Дидие Рейнсър по време на дебат с евродепутати. За да станат факт до лятото, сертификатите ще трябва да бъдат гласувани в Европарламента и одобрени от държавите членки. България е една от 13-те страни от Европейския съюз, които изразяват подкрепата си за въвеждането на вакцинационните паспорти. Очаква се те да улеснят летния туристически сезон. Зелените сертификати ще съдържат информация за поставена ваксина, за наличието на антитела или за отрицателен COVID-тест. Очаква се да действат, докато Световната здравна организация обяви пандемията за приключила. Евродепутатите повдигнаха въпроси, свързани с защитата на медицинските и лични данни, които документите ще съдържат. За сега няма и отговор на въпроса колко трае имунитетът след ваксинация. А с наближаването на летния сезон, светът все по-активно търси възможни варианти за съживяване на туристическия сектор. И освен зелени паспорти, една от опциите са така наречените тестови ваканции. Какво представляват те? Каква е целта им? От Теодора Гатева. Ще си почивам, ще се радваме да сме заедно с сестра ми, ще играем игри, ще пием коктейли и така. Много съм щастлив. Отдавна не сме били на почивка. И сега ще видим, можем ли да израдваме всички тези ограничения. Ейми и Юст са част от група нидерландски туристи, които замениха карантината от дома с доброволно учелничество в хотел на остров Родос. Те ще почиват във вариант All Inclusive, ще имат достъп до басейните, ресторантите и всички екстри като фитнес, които хотелът предлага. Но няма да могат да напускат пределите му, дори за да отидат на плаж. Ще могат да наблюдават морето от балконите в стаите си. И още ще спазват задължителна дистанция от поне метър и половина. Планирани са тестове за COVID през няколко дни. След като се приберат в Нидерландия, ще имат 5-дневна задължителна карантина. А целта на този експеримент е да се види ще може ли да се почива по време на COVID-пандемия и как. Всички се надяваме скоро да има ваканции без мерки. До тогава обаче трябва да опитваме варианти, да спазваме всички ограничения. Много сме щастливи, че ще имаме възможност да споделим наблюденията си от този експеримент с цялата индустрия. И да се надяваме, че скоро ще се пътува и почива нормално. Одобрените за гръцкото карантинно море са около 200 души. Документи са подали над 25 000. Местната власт подкрепя идеята и я приема като възможен вариант. За нас е много важно хората да започнат да идват. Не е много приятно, че туристите ще бъдат само в хотел и ще пропуснат всички прекрасни неща, които могат да правят на Родос. Но това е вариант за възраждане на туризма, особено когато всичко останало е затворено. Бизнесът на Родос, магазини и заведения обаче смята, че за тях подобни ваканции не са добър вариант. Предвид очакваните проливни дъждове в следващите дни, екоминистърът Емил Димитров инспектира днес състоянието на няколко язовира в страната, както и вецовете в Стара планина. По думите му, язовирите и реките у нас са готови да поемат очакваното огромно количество вода. Рисковите водоеми се източват контролирано, така че да се предотврати евентуалното им преливане. Освен прогнозата на синоптиците за продължителни валежи в цялата страна, притеснение създава и очакваното снеготопене. 8 от общо 52 от големите язовири в страната вече преливат, но никъде водоемите не са достигнали критични нива. В язовирите, които вече са пълни, се освобождават обеми, които да посрещнат евентуалните проливни дъждове. Контролирано източват плавно язовира, без да дигат нивата в реките, за да може да се подготвят за този сняг. Само че сега, освен сняг, че ще се топи, ще има и дъжд. И затова ние се подготвяме да можем да продължиме да източваме. Един от проверените големи язовири е Христо Смирненски. Той осигурява вода за Габрово и още около 20 населени места. Предвид прогнозите на метеоролозите за проливни дъждове през следващите дни, от управата на язовир Христо Смирненски са предприели контролирано изпускане на водата.
което осигурява 2 милиона кубика свободен обем в язовира. Имаме събирателна деривация, която довежда реките пет реки в язовира. Ние сме изключили нея от, може би, 3 седмици. Освен това, вече ни работи на пълна мощност, за да можем да преработваме по-голямо количество вода. Няма опасност от преливане и на язовир Копринка край Стара Загора. В момента там се поддържа оптимално ниво от 115 кубични метра вода. Така че няма опасност от преливане. ВЕЦА сработва водите така, както сме дали график от Министерството и се опитваме 17 кубика да минат най-много в момента, 10 отидат към Стара Загора, другите се изпускат към Жребчево. В случай на необходимост можем до 40 кубика без реките да прелеят. По думите на екоминистъра, сериозен проблем остават непочистените речни корита на много места в страната, които създават сериозни предпоставки за преливане на реките и наводнения. Това обаче е отговорност на общините и областните управители. С повече информация за предстоящите валежи в студиото вече е Павлета Терзийска. Здравей! Добър вечер! Очакванията са за повсеместни валежи. Кои са критичните райони? През нощта по-интензивни ще бъдат валежите в Централна България. В областите Плевен, Ловеч, Габрово и Велико Търново се очакват до около 25-30 литра на квадратен метър. А утре по-значителни ще са количествата в Югоизточна България. Ще има и гръмотевични бури, и градушки, и опасно силен вятър. Подробностите, прогнозата за времето веднага след новините. Благодаря ти. Важна информация, която предстои. И за един екологичен казус сега, който следим още от края на миналата седмица. Екоинспекцията в Бургас не откри нарушения на плаж Смокиня край Созопол. Местни жители подадоха сигнал в неделя, че тежкотоварни машини разрушават дюните, за да се построи заведение. След заснемане SGPS, инспекторите от РИОСВ Бургас установиха, че защитените пясъчни образования не са засегнати. Оказа се обаче, че концесионерът не е внесъл за съгласуване схемата за разполагане на новите преместваеми обекти и съоръжения на ивицата. Затова е издадено предписание да се спре всякаква дейност по пясъка преди съгласуването. Днес прокуратурата в Бургас се самосезира и също назначи проверка. Резултатите от нея ще станат ясни другата седмица. Водещото от света, украинският външен министър Дмитро Кулеба призова НАТО да помогне на страната му да избегне война с Русия. На фона на продължаващото струпване на руски военни около украинските граници, той посети щаб-квартирата на НАТО, където пристигне и американският държавен секретар Антони Блинкен. Още за разговорите в белгийската столица от кореспондента ни Десислава Апостолова. След срещата си с украинския външен министър, генералният секретар на Алианса Йен Столтенберг декларира категоричната подкрепа на НАТО за Киев. Според него действията на Русия са неоснователни, необясними и дълбоко тревожни. Русия трябва да спре струпването на военни сили вътре в Украина и около страната. Трябва да спре с провокациите и незабавно да започне деескалиране на напрежението. Русия трябва да спазва международните си ангажименти. Подкрепата на НАТО за суверенитета и териториалната цялост на Украина е непоклатима. Външният министър на Украина поиска допълнителни санкции срещу Русия и военна помощ. Русия трябва да разбере, че Украина е част от демократичния свят, от западния свят. И Запада няма да позволи на Русия да разруши украинската демокрация и да отнеме суверенитета ни. Това е посланието, много ясно и много просто послание, което нашите приятели и партньори могат да предадат на Русия. Украина не е част от руския свят и никога няма да бъде. За разговори по темата в Брюксел пристигна и американският държавен секретар Антони Блинкен. Това е второто му посещение в НАТО в рамките на последните няколко седмици. Преди днешните срещи Вашингтон предупреди Москва да спре с агресивните действия, защото в противен случай ще има последствия за нея. Джо Байден е предложил на Владимир Путин да се срещнат в трета държава през следващите месеци. Това е станало в телефонен разговор между американския и руския президент. От Белия дом съобщава, че Байден е изразил загрижеността за струпването на руски войски на границата с Украина. Двамата са обсъдили и темата за предполагаемите руски кибератаки и намеса в американските избори. Дипломация и на ниво външни министри. Сергей Лавров се срещна с иранския си колега Джавад Зариф в Иран. Първият дипломат на Русия
осъди американските санкции срещу Иран и изрази надежда, че Съединените щати ще се върнат към спазването на условията по ядрената сделка. Техеран е заявил готовност да върви в тази посока, но само след като Вашингтон направи първи стъпки. Преговорите за иранската ядрена сделка бяха подновени тази седмица във Виена. Всички санкции, наложени едностранно от Вашингтон, са в нарушение на иранската ядрена сделка и трябва да бъдат отменени незабавно. Това е темата, която се обсъжда в момента и на преговорите във Виена. Когато Съединените щати започнат отново да изпълняват своите задължения съгласно резолюция 2231 на Съвета за сигурност на ООН, Иран също ще може да се върне към спазването на своята част от сделката. И за образование сега готови са учебниците по религия, християнство, православие на Светия Синод. За 6-ти и 7-ми клас и вече очакват одобрението на Просветното министерство. От началото на демократичните промени у нас в края на 80-те, Синодът за първи път пише учебници. В училищата от есента вече се ползват и тези от 1-ви до 5-ти клас. След като през 2018 Просветното министерство създава подробни програми за предмета религия, християнство, православие, от Светия Синод решават да напишат свои учебници. Такива не са създавани от 30-те и 40-те години на миналия век. Инициативата е на културно-просветния отдел и митрополитите Гаврил и Йоан. Включват се богослови, учители, историци и иконографи. Така от есента децата от 1-ви до 5-ти клас вече учат по учебниците на Синода. Посрещнати са изключително радушно от учителите и децата, изключително са им полезни и обучението преминава много занимателно и още по-задълбочено, отколкото преди. По-малките ученици учат кой е Бог, какво е сътворението, какво са вярата, надеждата, любовта, защо семейството е ценно, защо църквата е едно голямо семейство. Сега са готови и нови два учебника за 6-ти и 7-ми клас. В момента те са единствени за тези класове и чакат одобрението на министерството. Какво има в тях? Много по-обстоятелствено се разглеждат всички детайли от църковната история. Това, което е много ново и подробно, е символът на вярата. Т.е. в какво вярваме, как вярваме и защо вярваме. Вътре са и седемте таинства и притчите Христови. Двата нови учебника трябва да влязат в училищата от новата учебна година. Всички учебници на Синода са безплатни. От Светия Синод се надяват новите учебници да накарат повече ученици да изберат предмета религия православие. В момента религията не е задължителен предмет като български език или математиката, а избираем или факултативен. Родителите трябва специално да декларират, че го избират за децата си. Поради тази причина само около 1% от учениците учат религия. Предметът има и още две разновидности. Едната е ислям, а другата е под формата на история на религиите. Трима от легендарните пилоти на България празнуваха рождените си дни заедно в клуба на българските летци, ден след като светът отбеляза Международния ден на космонавтиката и авиацията. Случайно или не, професионалният им празник съвпада с личния им и години след като са прекратили кариерата си на пилоти, продължават да разказват за онова, което професията им е дала. Аз съм от тези деца, които са родени по Бейрите, селско момче, и не съм очаквал никога, че ще карам самолет. Но се случи така, че преди да се кача на влак, се качих на самолет. Години наред лети с самолета, който сега е превърнат в паметник на площада на авиацията. Този самолет се казва МиГ-19С и съм го пилотирал. С него съм служил в небето на България 9 години. Да станат пилоти не било детската им мечта. Казват, че станало случайно. Миро Чукалчев се оказал в списъка на бъдещите летци, без дори да го е искал. Нещо, което изненадало иначе бедното му семейство. Получил от баба си най-ценния съвет. Сине, аз те съветвам, по-бавно и по-ниско карай. Уж полита в небето случайно, а става полковник. Последният пилот на легендарния водосамолет Арадо и първият учител на много сегашни пилоти. Поне 30 човека съм дал на майка България подготвени пилоти. Били са на косъм от най-големите опасности. Отказване на двигатели при излитане и кацане, никаква видимост в сняг. И винаги им е помагало желязното спокойствие. Не се плаших. Плаших се като си бил вкъщи после. Това ни беше призванието да служиме на родината. И пак, случайно или не, празнуват рождените си дни и деня на авиацията. И не отдават голямо значение на годините. Ако го обърнете обратно, 18 години и малко. За тях по-важно е, че от тези над 80 години повечето са минали в полет.
И към тема с продължение. Холивудската звезда Лиам Нийсън е в Созопол. Той пристигна в България в неделя късно вечерта. Снимките на филма с негово участие се очаква да започнат тази вечер. Давид Сокнаров включваме сега от Созопол. Давид, успя ли да видиш Лиам Нийсън? Здравейте! Не, за съжаление не успяхме да видим холивудската звезда. Лиам Нийсън спазва много строги противоепидемични мерки и той категорично отказа да се срещне с журналисти. Строго забранен е достъпът на всички външни лица на снимачната площадка, а на членовете на екипа по няколко пъти на ден се мереше температурата. От тук обаче можем да ви покажем и част от снимачният процес. Той се развива на най-голямата яхта на пристанището в Созопол. Снимките започнаха буквално преди минути по сценарий на тази яхта се вихри купон, който ще завърши с убийство. Това, което успяхме да разберем е, че екшен трилъра е с работно заглавие Спомен, режисьор е британецът Мартин Кембъл. В лентата актьорът Лиам Нийсън играе ролята на експертен убиец, който при отказ да свърши работа за опасна престъпна организация се превръща в мишена и трябва да тръгне по следите на тези, които го искат мъртъв. За статисти на сцените в Созопол са избрани младежи от Бургас и региона. Те са преминали специален кастинг. През целия ден тук имаше и киномани, които искаха да видят на живо актьора. Кметът на Созопол направи и подарък на Лиам Нийсън. Вижте. Като киноманияци и фенове на киното, беше един такъв доста любопитен факт, че точно в този момент и той е тук. Холивудска звезда от този ранг. Надявате ли се да я видите? Ако случайно се засечем, няма да откажем автограф или снимка, макар че той е доста така стриктен с COVID мерките. Отиваме да подарим един скромен подарък като знак на така уважение към него и към екипа му. Какъв е подаръка и ще може ли той да... Ще има ли време да разгледа Созопол и неговите забележителности? Не знам дали ще го пусна да разгледа. Предполагам, че графика му е пълен. А иначе подаръка е цяло насочен, има културна насоченост, книга за Созопол на английски. Всичко много хубаво сме му така спретнали вътре. Сладко от смокини. Снимките тук в Созопол ще продължат 4 дни, а след това продукцията се мести и на други локации в страната. За съжаление, Моника Балучи няма да може да опита созополското сладко от смокини. Давид Сокнаров на живо там. Поредната звезда с амбиции за Белия дом. Холивудският актьор Дуейн Джонсън Скалата сензационно обяви, че би се кандидатирал за президент на Съединените щати, ако почувства, че разполага с подкрепата на американците. Скалата е един от най-скъпо платените и популярни актьори в Холивуд и неведнъж се е заигравал с идеята да се кандидатира за президент. Скалата обаче не разкри коя партия би го подкрепила, нито кога точно смята да се кандидатира за Белия дом. Миналата седмица интернет-допитване показа, че 46% от американците са склонни да подкрепят кандидатурата му за президент. Още през 2016 година Джонсън е споделял, че е отворен за идеята да се включи в надпревара за овалния кабинет. За съжаление, ще завършим с тъжна новина. След тежко боледуване от COVID-19 почина професор Мирослава Кортенск, виден театрален критик, културолог и медиен експерт, преподавател в катедра кино, телевизия и театър в Югозападния университет в Благоевград. Член е на Съюза на българските писатели и Съюза на учените в България. Кортенск беше изследовател на културните процеси на 20 век. Автор е на няколко книги и част от тях са преведени на няколко език. Поклон пред паметта й. Още теми от деня четете в сайта ни bntnews.bg и в мобилното ни приложение. Хубава вечер от нас!